Его брачера, его Ферикса, его Вучо Дилян. Е, големите има мен най-големия простак. Като дългия пия, съм просто. Какво правя? Имам бокс, имам тук, те не знам колко много пари. Пия съм просто. Какво правя сега? Не, е това Ферикса, ти има майка. Чакай, жопата. Колко ти кило пърни, с кака си? Колко бири не знам, но как се бири. Остава, вече не мога да държа телефон, те ще си спирам пик, защото си бал майката.